Добър вечер на всички. Отново е сряда и отново време да насочим вниманието си към вечните истини и да излезем за малко от ежедневието си, за да се поступим в реалността, която Бог е дал на всеки един от нас и това да ни помогне да я приемаме и тази реалност, Божията реалност, да влезе в останалата част от ежедневието и живота ни. Така че, нека да започнем тази вечер с няколко песни, да започнем с хваление и поклонение, които вие може да изберете. Така че, сега е вашата възможност. 99, добре. Вече сме с Велик. Още една. 8-5. Добре. Now
Още една. 130. Да пробваме. Ако искате още някоя с великденско послание, сега е момента или до следващата сряда. Добре, може да заемете местата си. Ще продължим с размисли по Божието Слово. Тази вечер имаме специални гости, които са дошли, макар и далеч от Америка. Те служат наблизо в Румъния, в Букурещ, от последните, доколкото разбрах, 10 години. Това са Крис и Миха. Да. Неговата съпруга. Те са приятелско семейство на Фил и на Анджела и тези дни са тук в Варна сред нас и Крис, той също е и пастор и ще ни послужи с това, което Бог е вложил в сърцето му. Така че искам да го поканя тук да заеме мястото отпред и да ни води в това, което има Бог да ни каже. Thank you for allowing us to be here with you tonight.
Благодарим ви, че ни позволявате да бъдем тук сред вас тази вечер. It's not a very long drive from Bucharest to get here, Не е много дълго пътуване да се стигне от Букурещ до тук, but because we are so involved in ministry, we've never had the opportunity to join you before. но тъй като сме много ангажирани в нашето служение, до сега не сме имали възможност да се присъединим към вас по време на богослужение. I'm a pastor in Bucharest, but we also travel for our mission work. Аз съм пастор в Букурещ, но също пътувам и за нашата мисионерска работа. Part of my job is to go and meet with others around Eastern Europe and form partnerships with them. И моята отговорност е да пътувам в Източна Европа и да се срещам с други мисионери по време на тяхното служение тук в този район. And so we find ourselves sometimes on the road like we are today. Така че понякога се случва да сме на път, както се случи и днес. But last week, Sunday at church, we had the Lord's Supper. I believe you guys did as well. Миналата седмица имахме Господна трапеза, както и ние отслужихме тук. And I was thinking about what I should share tonight. My mind kept going to that upper room. И чудех се какво да споделя тази вечер с вас и мисълта ми се насочи към горницата, стаята. Because Easter's coming. Защото наближава Великден. And that upper room took place right before the Easter story. И това, което се случва в стаята, в горницата, е точно това, което предстои да се случи на Великден. And we know in that upper room we learned about the Lord's Supper. И знаем, че в тази стая се беше отслужена Господната трапеза. That's the context of the passage we're going to look at. И това е контекста на събитията, пасажа, който ще разгледаме тази вечер. It's the beginning of the end of Jesus' ministry here on earth. Това е края на служението на Исус Христос физически на тази земя. Началото на края на служението. He'll soon go to the Garden of Gethsemane. Скоро ще отиде в Гециманската градина. And he's going to be betrayed by one of his own. И ще бъде предаден от един от своите си. And he'll be ended up taken before the judicial system. И ще бъде предаден на системата на еврейската система. And he'll face a brutal death. И ще срещне бруталната си смърт. But before his last breath, но преди своя последен дъх, with his closest friends, he finds himself in the upper room. Той се намира със своите най-близки приятели в тази горна стая. So let's read John chapter 13 verses 1 through 5. Така че сега ще прочетем Йоан 13 глава, 1 through 5. От 1 до 3. От 1 до 5, извинявайте. Yes, please. Преди празника Пасха, Исус знаеше, че е дошъл часът му да премине от този свят към своя Отец. Той беше възлюбил своите, които бяха в света. Възлюбил ги беше до край. Това стана по време на вечеря. Тогава дяволът вече беше внушил в сърцето на Юда Искариот, син на Симон, да го предаде. Исус, като знаеше, че Отец всичко е предал в ръцете му и че от Бога е излязъл и при Бога отива, стана от вечерята, съблече горната си дреха, взе ленена кърпа и се препаса. После наля вода в легена, започна да мие нозете на учениците и да ги изтрива с кърпата, с която беше препасан. Амин. Амин. Christ is in the last days. Христос е в своите последни дни. And yet his mind was here with his disciples. И неговият ум беше тук с неговите ученици. He was with them, but before they completed, he washed their feet. Той беше с тях и преди всичко да завърши, той изми техните крака. The Savior served them. Спасителят им послужи. It's a great illustration to see that Jesus was a serving Savior. Това е велика илюстрация да видим как Христос е спасителят, който служи. He's the servant of God. Той е слугата на Бог. Facing death in just a few days, посрещайки смърт само няколко дена he was still focused on serving others. Той въпреки това служеше на другите. And I think it's important to note that fact. И смятам, че това е важно да отбележим този факт. As we look at Christ as the servant of God, гледайки на Христос като слуга на Бога, I want to point out three things for us tonight. Искам да отбележа три неща, които са важни за нас тази вечер. And part of the reason is because we're called to be servants as well. И защото това е важно за нас, защото ние сме призовани също да бъдем слуги на Бога. A servant has to be aware of the need.
Слугата трябва да е наясно с нуждата. Christ entered that upper room and no one washed their feet. Христос влезе в тази стая и изми техните крака. And he was aware of the need the feet needed to be washed. Той беше наясно с това, че краката трябва да бъдат почистени, да бъдат измити. I imagine there's many times we see needs Смятам, че много често ние знаем нуждите and we just walk past them. и че ние просто ги пропускаме. That's not what our Savior did. Това не е, което нашия Спасител направи. The second thing is a servant needs to not ignore their a servant needs to ignore their comfort and their rights. To ignore their comfort, their own comfort. А второто нещо, което трябва да отбележим е, че слугата трябва да е наясно, че трябва да игнорира своите нужди и удобства. If there was anyone in that room that deserved to have their feet washed, it was Jesus. Ако имаше някой в тази стая, на който краката трябваше да бъдат измити, то това беше Исус. It wasn't a comfortable position to go and wash 12 different Това sets of въобще feet. не е удобна позиция да почистиш, да измиеш краката на други 12 души. And yet it's easy for us to not want to get out of our comfort. И за нас никак не е лесно да излезем от зоната си на комфорт и удобство. When it comes to serving, there's a sacrifice in it. Когато трябва да започнем да служим, това е жертва. And Christ gave us that example. И Христос ни даде този пример. The third thing is biblical servants must serve И третото е, че библейските служители трябва да служат, even if they're alone. дори когато са сами. Our Savior got up from the table. Нашият Спасител стана от масата. He took the towel and he washed 12 sets of feet. Той взе кърпата и изми 12 чифта крака. There were 12 other men that could have joined him in the work. Имаше 12 други души, които можеха да се присъединят към него в това ниене. But no one joined him in the serving. Но никой не го последва в това да послужи на другите. It's easy to get discouraged Лесно е да се обезкуражим. when we look around and we're few or we're alone. Когато гледаме наоколо и се окаже, че сме само малцина или дори сами понякога. When he was alone. Но нашия Спасител служи тогава, когато той беше сам. He served alone when he was surrounded by other servants. Той служи сам, когато самият той беше заобиколен от други, които бяха слуги. It took time for him to wash the disciples' feet. Отнема време да измие краката на всеки един от слугите. If it was Служителите. 2 minutes of a set of feet, it took him 24 minutes. Дори да му отнемало по 2 минути да измие краката на всеки един от тях, това би му отнело 24 минути. There was time for others to join, and yet he did it himself. Имало е време на другите да се присъединят към него и да му помогнат, но той го е направил сам. And so as we think about serving, И ние, когато мислим за служението, да служим на другите, we shouldn't get discouraged when we're doing what God's called us to do. ние не трябва да се обесърчаваме, особено когато Бог ни е призовал да правим това. Christ knew he was meeting a need that God wanted him to meet. Христос знаеше, че Бог е поставил нужда и че той трябва да отговори на тази нужда. He saw the need. Той видя нуждата. He ignored his own comfort and his own rights. Той игнорира собственото си удобство и собствените си права. And he got up and he served and he was alone. И когато стана да служи, той беше сам. Throughout the scriptures we're continually encouraged to follow after Christ's example. През всичките писания ние сме насърчени да следваме примера, който ни е даден на Христос. So as we serve, we should consider it a blessing. Така че когато ние служим, ние трябва да го считаме за благословение. We should consider it a blessing when it's not the easiest. Трябва да го считаме за благословение тогава, когато това не е лесно за нас. Because Christ's service wasn't easy. Защото служението, което направи Исус, да послужи на другите, не беше никак лесно за него. We should take courage even when we're alone. Ние трябва да сме смели дори и тогава, когато сме сами. Because our Savior served alone. Защото нашия Спасител служеше сам. And it excites me to think about the fact that we're going to celebrate Easter in about a week. И това ме кара да се насърчавам и въодушевявам от това, че само след седмица ние ще празнуваме този празник на Великден. Because I know what that story is about. Защото знам за какво става въпрос в тази история. It's about this servant of God giving the ultimate sacrifice. Защото този слуга на Бога направи най-великата саможертва. And when I keep that in my mind as I serve him, И когато помня в ума си, че когато аз му служа, it makes it that much easier. че аз му служа по този начин, това го прави много по-лесно. We have a great God, Ние имаме един велик Бог.
And it's a pleasure to serve him. И е удоволствие да му служим. Amen. Амин. Здравейте.